На сцената ще излезе Йоана Димитрова, ученичка от 11-тия клас на професионална гимназия по икономика и мениджмънт в град Пазарджик. Със своята харизма, чувствен глас и любов към музиката, Йоана ще ви представи песента "Аз искам" на Революция Z. Едно парче, което вълнува със силно послание и искреност. Нека я подкрепим с аплодисменти. Не искам съня ми да мисля как да живея в самота. Не искам тъмнина, не искам в ума ми решетки сиви да спира в мисълта. Не искам да мълча. Всичко, което искам е свобода. Няма да ме видиш много, не мога да живея без пъти. Аз искам да не чуеш звука. Ела с мен и полети. Аз искам очите да гледат слънцето без да чувстват страх. Сълзи да няма в тях. Аз искам до звездите да стигне някак и моята мечта и да се сбъдне тя. Всичко,